тима на Ботев. Общо взето изненадата дойде от факта, че Велислав Вуцов започва изключително офанзивно този двубой с Иван Цветков зад гърба на двамата други нападатели. Каква грешка на Адам Стаховяк още в първата минута на този двубой. Не са изтекли няколко секунди, всъщност е 10-11 и Адам Стаховяк тук сбърка. Може би трябваше да стигне пръв той до топката да изчи. Много приятно впечатление правят Чунчуков и Александър Колев. Високи момчета, но доста бързи. За ръста си направо изключително бързи. Не се свенят и да работят без топка, да са полезни на отбора си, независимо дали те ще са хората, които ще завършат атаката или не. Много приятно е да виждаш млади футболисти, които по такъв начин да демонстрират желанието си за игра. Удар на Йордан Христов, блокиран от Маламов. И сега шанс за Ботев. Страхотно спасяване на Стойчев и това е 1-0. 1-0 за Ботев Пловдив. Чунчуков, струва ми се, автор на попадението, но канарчета се справиха в тази ситуация. Това, което от началото на двубоя говорим за необходимостта Ботев да спира атаките на Локомотив още в тяхната половина и да се възползва от това, стана факт. 1-0 за Ботев Пловдив с гола на Чунчуков и Танца, който обикновено с Божидар Васев правят двамата. Ето го положението. Първото спасяване на Божидар Стойчев бе факт, след което много акробатично изпълнение на Чунчуков. Удара на Балтанов бе в обсега на вратаря. След това вече нямаше никакъв шанс. С реакции и радост за привържениците на Ботев. 1-0 за канарчета. Няма промени в двата състава след първите 45 минути. На вратата на Ботев е Адам Стаховяк. Между другото, Локомотив е един от трите отбора с най-слабо нападение. Има вкарал едва 5 гола, колкото имат Марек и Хасково. Така че задачата на бялочените никак не е лесна в двубоя. Удар от дистанция. Реакцията на вратаря не бе достатъчно добра и това ще бъде гол. 2-0 за Ботев Пловдив. Каква грешка на Божидар Стойчев тук при уловяването на топката. Удар от дистанция на Йордан Христов, ако не се лъжа, затрудни вратаря. След това в крайна сметка топката е вкарана във вратата от Иван Цветков, който в своя 100-тен матч се разписва. Сега ще видим още веднъж положението. Кой стигне пръв до топката, след като вратаря я изпусна? Това е въпроса. Ето го центрирането първоначално. Изчиствана топката, Йордан Христов стреля и след това вечно работещия Чунчуков стигна до топката първи. Много черна работа върши това момче на игрището. Той реагира пръв от всички. Плъзна топката успоредно на гол линията и Иван Цветков просто я вкара в опразнената врата. Другия въпрос е, че Божидар Стойчев направи много груба грешка тук, след като не успя да лови тази топка и я предостави на Чунчуков. Комплименти за централния нападател на Ботев Пловдив Цветелин Чунчуков. Той вкара първия гол по един изключително зрелищен начин, а тук допринесе изключително от най-чистите положения за Локомотив в двубоя. Галешич обаче, контратака за Ботев. Огнянов е на линията на засадата, кога ще получи топката. Сега Огнянов влиза в наказателното поле. Още двама човека са там от неговите отборници. Центриране към Чунчуков, който стреля рикошет. Галешич пак владее. Ще може ли той да не се завърши, да прави го града? Какъв шанс за Ботев? Чунчуков, атаката на канарчета продължава. Това бе чудесна възможност за Ботев Пловдив да направи 3-0. От игровите играчи на Ботев внимават да не се получи грешка. В същото време подобни контратаки вършат работа. Ето го Йордан Христов и сега се е включил в атаката на Мира Гамаков. Той стреля! Топката минава в страни от вратата. Ботев заигра точно по този начин, прибрани на сигурно с 6 човека зад топката, между топката и вратата, плюс вратаря стават 7 и във всеки един удобен момент има контратакува.